И към друго назначение, много шум за нищо, така Асен Василев определи напрежението, което породи информацията, че съпругът на депутата от Продължаваме промяната Демократична България Даниел Лорер ще бъде номинирана за пост в Европейската инвестиционна банка. Вчера в писмена позиция от ГЕРБ посочиха, че са научили от медиите за номинацията на Виолета Лорер, а подобни в комуникацията между партньори били недопустими и не биха ги толерирали занапред. Днес от партията на Бойко Борисов отказаха категорично коментар по темата. Асен Василев обяви, че заради медийния отзвук Виолета Лорер се отказала от назначението си, за което по принцип нямало да получава заплата. Ще го коментирам като много шум за нищо. Тези позиции трябва да се подновят до петък. Въпросните позиции винаги са били изпълнявани или от съветник на министра, или от директор дирекция. Тъй като тук не става въпрос за позицията, която госпожа Лиляна Павлова заема, която е истинската позиция на България в банката, а става въпрос за позиция, която не е с заплащане от банката, която трябва 4 пъти годишно да приема счетоводните отчети. В момента госпожа Лорер, тъй като се вдигна голям шум, не иска да вреди на България, сама оттегли кандидатурата си и сега даваме, мисля, че влиза госпожа Беремска на тази позиция, която е директор дирекция, международни финансови институции, ще ви излъжа точно каква. Чие е предложението за нея? Пак мое. Според мен реакцията беше абсолютно непремерена. И това не мисля, че идва само от колегите от ГЕРБ, това идва до голяма част и от пресата и от неразбиране за какво точно става въпрос.